Къде идва Хелоуин? Празникът се чества всяка година на 31 октомври и води началото си от келтския езически ритуал Салуин. Днес децата най-много се забавляват на празника, обличайки се в страшни или красиви костюми и пълнейки кошниците с лакомства. Но традицията е свързана с далеч по-мистични вярвания. В древността келтите смятали, че в нощта в края на октомври вратите между нашия и отвъдния свят са отворени и духовете можели да преминават. Затова се обличали в зловещи костюми и поставяли страшни маски, палели огньове, а храна и вода се оставяли пред къщите като дар за съществата от другия свят. Почти във всяка култура има сходно вярване. Подобни традиции има и българския ритуал на кукерството, при който млади мъже се маскират с животински кожи и страховити маски и гонят злите духове. Това беше историята. Откъде идва Хелоуин всъщност?